Така, ето го Snoopers на фона на Fire Resistance и тук полицията, его пие си коли. Пие уискито. С Nike Air бузичка, те тази партала, негърката. Партала. Така, тук някакъв. Его Снупката пак. Да го удължат. Бука, запали ми цигарата. Така, ако обичате интервю. Аз съм от град Първомай, живея в село Първомай в момента само, че живея в град в Благоевград, Струмско. Така. Значи чакам да се проверят моите българи от Америка. Аз съм чист българин, 70 кила съм. Здрав прав. Така, това да го покажем, нали? Снимайте идеята за орките в това. Така. В стилия на пръстените. Добре. Амгъл. Ето го, снимайте го. Така. Това е булката. Това е булката. Булката, а това е wardrobe. С хора от wardrobe не разговаряме. С хора, които ми слагат разни бележки. Така, на милитари и файр напускат. Мале нашия скривник от някой треволяк някъде са. Така, той се притесни, амфетите, дрогата също. Така. Той е пръв, ето го. Окей. Така, да снимаме на валицата. Така, гея се обажда. Attention gamer. Така, вървиме. Ето го полис офисър. Така. Нека сега... This is Brianna. She's very nervous. Easy. That's a fire truck. Something like a bus. Something like a fire truck. Така. Така, това е обратната захапка и викът. Така, ето го, кълвач ТТВ влиза пръв. Той открива сезона. Така, влизаме тук в хост залата за Counter-Strike. Така, ето хост залата. Така. Така, тук влизаме вече, горе на към етаж, вика се. По виковете разпознавате, че е Кире Селандуро. Така, това е втория етаж, трапезата, завръщаме се. Batman Returns и Wardrobe селяни. Така, тук са се Косме Егие. Wardrobe селяни, така е с Batman Returns и Batman Welcome. Код Стил Венъм и спираме видеото.